Специален поздрав за Анал, за Йоскан, за Разград и за Ловската бригада! Абе, в Ловско БМВ-тата защо са толкова много? Щото българтите с турска вяра са много. В Разград, две лъскави коли и музика до ад. Джобовете пълни, настроението рай. Тази вечер, братко, ще живееме ние една маса, втора, бутилките влет. Който дойде с празна чаша, веднага е наред. Парите се въртят, кючекът върви. Днес ги изкарахме, до вечера хвърчат пари. Днеска сме Разград, утре сме Дубай, други ден Маракеш, куфара подай. Колко кеш остана? Не го мисли, брат, поръчвай шампанско и курви в този час. Пари, дай! Кючек, дай! Анал, опа! Йоскан, играй! Курви до край, кучките сами най. Айде, дай! Анал и Йоскан, ларш до край. Пи, кларинета ти счупи, курвата до теб погледни. Разград, опа! Дубай, хопа! Маракеш, ай! Двамата пристигнат ли? Купон до безкрай. После викат, айде всички към Ловско. Там спокойна вечер, брат, това е невъзможно. Пред кафето БМВ, до БМВ. Един го мие сутрин, вечер пак го мие. Жамтата блести, прозореца надолу. Кючекът се чува още от другото село. Един помак казва, днес отивам за риба. Другия чакай да ти прочета ендадува. Третият носи въдица за 300 лева. Вечер се прибира без една риба. Гледай го без смотан помак. Кепове огромни, макар и блестят. 5 часа край водата, комарите ги ядат. Анал кълвели, брат, не дей пита. Накрай от магазина си купиха рибата. Ловско, опа! Помъци, опа! БМВ, кларинец, вай! Български момчета с мюсюлманска вяра, като гръмне кючекът, събуждат махалата. Ловско толкова помаци, купонът стана шах. Кючекът като гръмне и българин вика Аллах. Кючекът върви, Анал и Йоскан пак до зори. Един хвърля въдица, друг БМВ-то ми, третият от сутринта. Брат, ракия ми налей! Дум так. Колко риба хванахте? Никаква! Колко БМВ-та докарахте? Не можем да ги преброим! Вечерта Разград, Анал и Йоскан пак минават през града. Утре самолетът ги чака за Дубай. Ама тази вечер кларинета не прибирай. После Маракеш, хотел и басейн. Животът им върви като безкраен уикенд. Коли, ресторанти, почивки и кеш. Йоскан пита Анал, следващия месец къде сме? Дубай, били сме. Маракеш, били сме. Ловско, пали БМВ-то! Айде, дай! Анал и Йоскан, ларш до край. Пари се харчат, кючекът върви. Ловско и Разград са будни до зори. Дубай, опа! Маракеш, хопа! Разград, дай! Ловско играй! Риба не хванаха, няма проблем. БМВ-то до важно до ето. Анал и Йоскан, кларинета дай! Купонът тая вечер няма край! Абле, Анал, Кажи,
Защо носиш въдица, като никога не хващаш нищо? За снимката, брат. Айде!